Здравейте! Днес ще си говорим за нещо наистина вълнуващо. Как всеки може да спре да бъде просто потребител на изкуствен интелект и да се превърне в създател. Да, точно така. Да си направим собствен, персонализиран AI асистент. А сега си представете, вместо просто да ползваме общи инструменти, какво ще стане, ако можем да създадем асистент, който познава нашите нужди, нашите проекти и работи точно, точно както ние искаме. Ето това е голямата идея, която ще разгърнем днес. Добре, за да можем да си сгубим собствен асистент, първо трябва да сме наясно с основите. И така, нека да започнем с най-важния въпрос. Какво всъщност е това, виртуалният асистент? Най-просто казано, това е нещо като интелигентен преводач между нас и технологиите. Не става въпрос просто да изпълнява команди като робот, не, той разбира какво му казваме, разбира контекста и води разговор. Целта му е да превърне нашата молба, колкото и проста да е, в някакво реално действие или в смислен, полезен отговор. И как става цялата тази магия? Всичко се дължи на 4 основни съставки. Първо, имаме нещо наречено обработка на естествен език. Това е начинът, по който системата изобщо разбира човешкия език. След това, тя трябва да може да говори обратно, нали? Това е генерирането на език, за да ни даде смислен отговор. Трето и много важно, тя има достъп до информация, до календари, до интернет, за да може да намира отговори. И накрая, черешката на тортата е машинното самообучение. Със всяко наше общуване, асистентът става все по-умен и по-добър. Всъщност, истината е, че всички ние вече ползваме такива асистенти, може би дори без да се замисляме. ChatGPT, нали, който помага с писането на какво ли не. Или пък Siri и Alexa, които управляват устройствата ни само с глас. Те са навсякъде около нас, но това, което ще направим днес, е да направим следващата крачка. Да не сме само потребители, а да си създадем наш собствен. Окей, след като си изяснихме теорията, време е за най-интересното – практиката. Хайде да видим колко лесно и достъпно е всъщност да си направим собствен асистент. Общо взето имаме два основни пътя, по които можем да поемем. Първият е, да кажем, простия път. Това са така наречените Custom GPTs. Супер якото при тях е, че не се изисква и ред код. Позволяват супер бързо да си сглобиш и тестваш идеята. Другият е мощния път, чрез API. Той е за по-напреднали, изисква технически умения, но пък дава много повече възможности за автоматизация и интеграция. Днес обаче ще се концентрираме върху първия, по-лесния и достъпен за всички начин. А откъде започва всичко? От нещо, което се нарича системен промпт. Мислете за това като за ДНК-то или за мозъка на асистента. Това е мястото, където се описва неговата самоличност, какъв да бъде характерът му, каква е целта му, какви правила да спазва. Вижте примера тук. Инструкцията е кристално ясна и конкретна. Задава тона на един експертен езиков треньор по френски. И ето сега най-хубавата част. Целият процес се свежда до 4 простички стъпки. Първо, дефинираме. Просто решаваме каква е целта на асистента, за кого е, какво ще прави. Второ, инструктираме. Пишем онази основна инструкция, за която си говорихме. Трето, добавяме файлове. Тук можем да качим наши собствени документи, да речем учебни материали, фирмени правила, каквото се сетим, за да му дадем специализирани знания. И четвърто, тестваме и подобряваме. Задаваме му въпроси, виждаме как се справя и ако трябва, пипваме инструкциите. Наистина е толкова лесно. Добре, теорията е ясна, стъпките също. А сега нека да видим какво става, когато приложим всичко това на практика. Пригответе се за един наистина впечатляващ пример, който показва докъде може да се стигне с тези персонализирани асистенти. Представям ви Video AI Producer. Какво е това? Това е специализиран асистент, който е създаден с една единствена цел – да автоматизира почти целия процес по създаване на видеосъдържание за YouTube. И начинът, по който работи, е просто като на поточна линия. Вижте само. Всичко започва от една семпла идея. След това асистентът прави проучване, генерира цял сценарий, структурира го за другите инструменти, оптимизира го и накрая на изхода получаваме съдържание, което е напълно готово за публикуване. А сега вижте крайния продукт. Какво получаваме накрая?
Не просто някакви идеи. Получаваме завладяващи идеи за видео, пълен сценарий с онази важна кукичка в началото, форматирано съдържание, готово за други AI инструменти, заглавие за YouTube, SEO тагове, описание на видеото, всичко, буквално всичко, с една единствена команда. Само си представете какъв огромен скок в продуктивността е това. И така, след всичко, което видяхме, стигаме и до финала. Време е да обобщим кои са ключовите принципи или стълбовете, които правят един асистент наистина успешен. Всичко се свежда до 3 основни неща. Не е сложна технология, а 3 простички принципа. И кои са те? Първо, яснота на целите. Трябва да знаем абсолютно точно какво искаме да прави асистентът. Второ, качеството на инструкцията. Тук няма компромиси, колкото по-добри са инструкциите, толкова по-добър ще е резултатът. И трето, нещо много важно – редовни итерации. Никой асистент не се ражда перфектен. Тайната е в това да се тества, да се подобрява, пак да се тества и така, докато не стане страхотен. И ето, че сега идва най-интересният въпрос. Възможностите са буквално безкрайни. Може да е асистент за учене, за автоматизиране на имейли, за генериране на творчески идеи, каквото се сетите. Така че въпросът вече не е дали може да се създаде такъв асистент, а кой ще бъде първият асистент, който ще бъде създаден